Milat bu şirkete gelen en temiz kalpli insanlardan biri. Her şey onun kalbine göre olsun inşallah. Здравейте, казвам се Милан Цанков. Роден съм в България, София. На 37 години съм. Бив спортист съм. Така се случиха нещата в моя живот, че тия килограми спрях спорта и килограмите дойдеха повече в мене. И така след толкова дълги години, след като спрях спорта, натрупах доста солидни килограми, станах 140 кг. Всички знаем вече семейен живот, като се ожениме, дечица, нали, семейство и така нататък. Всички знаем, че семейството е на първо място и никой не обръща внимание на килограми и така нататък. Но ето, че при мен дойдеха в повече тия килограми и в един даден момент така се случиха нещата, че аз почвах вече от тези килограми да заспивам, да се задушавам през нощта и просто семейството ми не беше спокойно. Съпругата ми се притесняваше много за мен, децата също и така нататък. Как стигнахме до тук? Стигнахме до тук, така че един ден така вече много проблеми имах с това задушаване, за спиване, докато шофирах колата. И съпругата ми така почна да се рови по-често в интернет, нали, в Фейсбук и така нататък. И видя една реклама за отслабване. И сподели с мене за Мурсанита. Видяла е Мурсанита в Фейсбук. И после аз вече след тя като сподели с мене, имах страх в мене, викам как ще хода да се оперирам, ти луда ли си, това не може да ходим да ме изрезва, да ме правят. Викам няма да стане и просто не исках, беше ме страх. Обаче и аз така, докато нали, в същото време спорех с нея и така нататък, почнах без тя да знае да разглеждам за тази Мурсанита, нали, точно тази реклама, която рекламираше се във Фейсбук. И разглеждах това нещо, гледах хората, нали, също така, които са идвали тук, после резултатите им гледах и викам, Господи, това възможно ли? Викам наистина да се случи с мене в моя живот, защото наистина много проблеми имах с тия килограми. Наистина много проблеми имах с тия килограми. И благодарение на един мой приятел така във Фейсбук, така се запознахме, така почнахме да си контактуваме, да си общуваме. Димитър Марянов, обичам те, брат, благодаря ти за всичко, благодаря ти за съветите, благодаря ти за правилните наставления и въобще за всичко ти благодаря, брат. Благодарение на това момче също така ми придобих, как да го кажа, придобих сила, нали, придобих стимул и решихме с съпругата ми да звънеме, да се обадиме на доктор Мерич и неговия екип, да се обадиме и да се консултираме и да видим как стоят нещата, да се посъветваме, нали, да кажем, нали, какъв ми е проблема, болестта, нали, какво, заспиването, задушаването и така нататък. В същото време ние се обадихме, нали, на доктор Мерич, съпругата ми говори обадихме се на доктор Мерич с неговия екип, говорихме, разговаряхме, казаха ни как стоят нещата, посъветваха ни и общо взето така си резервирахме дата, направихме си, нали, дата за операцията и на 19 август трябваше да пътуваме за Турция, за да се оперирам. И дойдехме в Истанбул, в Турция, при доктор Мерич. Оперирахме се, операцията ми беше на 20. На 20 ми беше операцията. Беше всичко точно до един момент, в който в стомаха ми някакъв хематом, нещо се случи и така се случиха нещата, че това се случва 1 на 1000 при хората, но така се случиха нещата, че при мене, нали, трябваше да ме вкарат втори път в операционната, защото в стомаха ми се пълнеше с кръв.
И карахме на втори път в операционната, изчистихаме всичко точно това и благодарение на добрата работа, благодарение на добрия екип в болницата, на доктор Мерич и неговия екип, благодарение на всичко това, на професионализъма, който те така работят, целият екип мога да кажа едно голямо благодаря. Просто друго нищо не мога да кажа. Едно голямо благодаря, защото наистина тия хора, казвам, който не го е преживел това нещо с тия хора, той не знае наистина тези хора как се раздават за нас. И просто мога да кажа само едно нещо, че аз се чувствам, че все едно съм си вкъщи. Чувствам се, че всички тия хора тук около мен, които наистина ме обичат и наистина ме подкрепят във всяко едно нещо. Това нещо в България или където и да сме хора, това го няма, това уважение, това отношение, което се отнасят хората тук с пациенти и така нататък. Това го няма никъде. Никъде го няма това нещо. Затова искам да кажа едно голямо благодаря на целия екип на доктор Мерич. Благодаря на всички хора около мен, които бяха, които ме подкрепяха, на всички хора, които ме поддържаха и така нататък. Но, пак казвам, такова отношение няма никъде да намерите. И другото, което искам да кажа, много ще ми е мъчно, като си тръгнал тук за тези хора. Аз просто вече не искам да си тръгвам от тук, просто искам да си остана при тях, защото наистина те са ми като семейство. Наистина много ги обичам вече всички.